Здравейте, уважаеми зрители! Готови ли сте, без много уговорки, да попаднете в чудния свят на българския фолклор? Той е близък до сърцето на всеки нашенец и не може да е по друг начин. Ако искате да попаднете в този пъстър свят, то бъдете наши зрители. Как ли? Като включите вече телевизора, направили сте го, щом ни гледате. Балкан Фолк е програмата. Сядате удобно вкъщи пред малкия екран, за да видите ето това. На Мегдана в Добруджа. С тази композиция на представителен танцов ансамбъл за изворен фолклор «Житен клас» от село Житница, община Добрич, ще започнем днес. След нея ще чуем «Една е стана». Песен от репертуара на фолклорна група «Брестовишки ритми», село Брестовица, община Борово. Веднага след нея ще чуем «Звездицеле». Пее фолклорна група «Козлоджанци» от град Суворово. За днес плануваме и финалната част от блок-програмата на Хисарски ритми. Фолклорна танцова формация «Балкания», клуб за народни танци «Искра», град Хисаря. Изпълнение на гайда свири Илия Учиков от Чепеларе. Съвсем накрая ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец май». До тук с увода в днешното предаване. Сега започваме с същинската част, всичко това, което сме ви обещали. Добруджански автентични хора. Това е началото, така ще го поставим днес.
Ето така се веселят добруджанци. Трябва да им признаем, че го умеят. След изпълнението, което гледахте от сцената на световния шампионат по фолклор, какво ще направим? Ще отидем на тази на Старопланински събор Балкан Фолк, за да се радваме и на брестовишки ритми. Как се чувствахте тук в Старопрестолния град и за кой път идвате за участие в Балкан Фолк? Ами прекрасно се чувстваме. За втори път участваме в този Старопланински събор и сме много доволни от всичко. С какво се представихте? Ами ние се представихме с три. Певческата група се представи с три песни от Северняшкия край. Да. От кога работите? Разкажете ни повече за състава. Ами, от кога работя? Състава ни от млад, от 2 години. Нали, те бяха разпръснати, събрахме се, направихме певческа група и се явяваме на всеки фестивал. Имаме си брошурки, нагласени, се явяваме, си подаваме молби, участваме и сме много доволни от представянето си. Благодаря ви за това интервю. Пожелавам ви още много грамоти да получи състава, много отличия и признания на големи сцени в България и по света. До нови срещи и пак ще ви очаквам. Благодаря, да сте живи и здрави, всичко най-добро ви желая. Продължаваме напред, уверено, с изпълнение на състава Козлуджанци. Той е от град Суворово. Така си е казвало селището при освобождението 1934. То е прекръстено на Новградец, а след това получава и името Суворов на името на руския полководец Александър Суворов. Нещо ще те питам, сестро, право да
Разкажете ни за този състав. Ние сме млад състав от 5 години. Към един център за хора с увреждания сме, град Суворово. Така по своя инициатива си го създадахме и автентичен фолклор, обработен, всякакъв. Защо козлуджанци? Какво е? Старото ни наименование на нашия град е било Козлуджа преди и затова ние сме козлуджанци. За репертуара няколко думи. Репертуара, лично аз и съм ръководител на групата. Аз си подбирам песните и знам възможностите на женичките и така. Харесват и пеем с желание и с от всички. Да. Най-вече доброжанско, варненско и тракийско. Много хубави пресилки имате. Всичките и истинска, автентична суворовска носия. А павтите? Всичко. Всичко е нашанско. Местно, суворовско. Може ли фолклора да помогне за по-доброто съжителство на европейския континент? Да, винаги. Най-вече фолклора, културата обединява. Сплотява всички песни, всичко. В следващите минути ще видите част от блок програмата, с която домакините от Хисаря се представиха в второто издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 3 са съставите, които ще гледаме в следващите минути: Хисарски ритми, Балкания и Искра. С нощи си, мамо, отидох на воянското ханче. Тамо си, мамо, заварих боянски млади юнаци. С нощи си, мамо, отидох на боянското ханче. Тамо си, мамо, заварих боянски млади юнаци. Шарена чергара слали ред, поредом седнали, печено агнея дяка червено вино пие. Шарена чергара слали ред, поредом седнали, печено агнея дяка червено вино пиеха. Славея пеят, известни свирачи свирят, нещо имат и от двамата. Я чуйте мало и голямо, до три ми славея пеят, известни свирачи свирят, нещо имат и от двамата. Хайде да идем в боянско ханче, вино да пием в медено канче, хубави песни ние да чуем, пръчни хора да изпием. Хайде да идем в боянско ханче, вино да пием в медено канче, хубави песни ние да чуем, пръчни хора да изпием. Вино да пием в медено канче, хубави песни ние да чуем, кръшни хора да изпием. Хайде да идем в боянско ханче, вино да пием в медено канче, хубави песни ние да чуем, кръшни хора да изпием.
След толкова много хубави ритми в днешното предаване, свързани с танцовото изкуство, сега е време да поуспокоим малко настроението преди края на днешната ни среща. Ще го направим с родопска кабагайда.
Предстои провеждането на 10-тият юбилеен международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. Фестивалът ще се състои от 17 до 22 юни 2014 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Еврофолк Черно море има състезателен характер и е оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали УАФ. В рамките на фестивала майсторство ще покажат стотици инструменталисти, певци, танцори, народни разказвачи и артисти. Заповядайте! Почерпете вдъхновение от музикалното народно творчество. Заредете се с сили от градивната енергия на фолклора. Вижте на живо днешните носители на фолклорното изкуство. Приятели на фолклора, след срещата с магията на Родопа планина и звука на един от най-невероятните инструменти, сега е време да чуем още 4 песни. Тези, които участват в класацията ни Песен на месец май. Гледайте и слушайте много внимателно. Thank you.
Приятели на фолклора, това бяха нашите 4 предложения. Побързайте да гласувате за песента, която ви харесва най-много, защото до края на месец май не остава много време и той ще си отиде. Дайте своя глас, като ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенският ни код е 5004, пощенската кутия 27 за Балкан Фолк. Може да ни позвоните и на телефон 062 62 34 64. Третият вариант да дадете своя вод е като ни пишете в интернет balkanfolk@eurofolk.com. Това е адресът ни. Очаквам ви пред малкия екран и следващата седмица по същото време. Довиждане!